Здравей! Казвам се Валентин от VK Studio. Вече 5 години се занимавам с аудио и видеозаписи, без значение дали те са музикални клипове, реклами, сватби, видеовизитки, тържества и така нататък. Тебе намерих моето щастие. Радвам се, че за това време успях да помогна на толкова много хора и те получиха това, което искаха от мен. Благодаря на всички за доверието. Къща без обич, мила, защо ми е? Бих живял и в гаража, но за тебе ще им кажа. Ако не бяхте вие, нямаше да се науча да снимам по-качествени видеа, да монтирам по-добре и да оцветявам видеята още по-добре. Благодаря на всички, които ми се доверихте и за аудиозаписите, за режиментите, микс и мастер услугите. Преди 5 години не знаех точното значение на тези процеси, а днес мога да се похваля с много доволни колеги и приятели, които ми се довериха и останаха доволни от това, което получиха. Преди 5 години знанията ми за аудиозаписите и режиментите бяха почти нулеви. Сега смея да твърдя, че са доста повече от преди 5 години. Преди 5 години знанията ми за видеозаснемането бяха нулеви, но сега са доста повече. Благодаря на всички, които през последните 5 години са с мен, до мен и срещу мен.